Здравейте от Лос Анджелис, намираме се в Ли Страсбърг институт. Това е едно училище, едно от най-престижните училища в света за театър и за кино, за артисти, нещо като нашия ВИТИС, но на пъпа на Лос Анджелис. И тук срещаме Краси Белева, която днес си събира доста неща за първи път. Здравей, Краси, адски ми е приятно да те видя отново и така да си зарадвам пак на сцена в Лос Анджелис. Хайде сега от вратата, нали, за главата, нали, да питаме. Не ти ли е малко неудобно така за две първи неща в живота и в кариерата ти се случват за много кратко време? Малцина знае, че ти беше с Тео Ушев, когато взе престижната златната палма на фестивала Беверли Хилс. И ти си човека, който фактически получи награда, защото той не можеше да говори. Нали? И всъщност това ти беше първи път на сцена в Холивуд, а сега за първи път на сцена в Холивуд, но вече с роля и играеш. Как е положението? Как чувстваш нещата? Здрасти, Евгений! Много се радвам, чувствам се страхотно. Току-що приключихме с представлението. Да, много първи неща. Прав си, че това не ми е първият път на сцена, а другия път на сцена беше по случайност, но тук вече съм с роля и мина много добре. Представлението е много интересно, задава много важни житейски въпроси и мисля, че мина страхотно и нямам търпение за следващото представление. Представлението действително е убийствено. Аз го гледах, много ми хареса, много интересно направено, много е разчупено. Две сцени в една, разглеждат се различни проблеми. Ти играеш на така централна роля. Някак си водеше хорото, дето се казва. Темите са много сериозни, в същото време са и весели. Ти как го прие това като някакъв арбитър? Как си прие ролята? Моята роля до голяма степен застава на страната на публиката, което идеята за начина, по който аз развивам ролята, е не да си мисля дали е забавна, дали трябва да е комична, дали трябва да е драматична, а по-скоро създавам вътрешния живот и в моменти, в които на мен ми е тъжно, на хората им е забавно. Okay, this conference has ended. You have to be balloon or be a crockpot. You have to do what you can do best. You owe that to yourself. You're your first priority, always. That's what we've been taught by those who came before us, and we have learned from the best. Okay, it's time for you to go back from whence you came. I have been a part of this organization since I was 11 years old, and it was my honor to be your president this year. I will be speaking at next year's conference in an effort to pass on whatever I can to the generation after us. Но мисля, че беше много добре. Ролята ми беше много интересна и наистина беше много уникална като разказвач, който води публиката сред всичко, но същевременно си бях и роля, която си е вътре в самото представление и съм много благодарна за тази възможност и че имах. Натоварили сте тежката задача, изпълня. Ще припомня на хората и ще попитам нещо съвсем така. Мира Котева или вече само Краси Белева? Какво ти даде Мира и България, за да си тук? Мира Котева
Аз още съм си Мира Котева. Има хора, които все още ми казват така и не могат да свикнат да ми казват Краси Белева или Красимира Белева. Но Красимира си е моето име, което просто го усещам най-близо до моето сърце и затова реших, въпреки че ще ми е трудно да премина от Мира Котева към Красимира Белева. Белева е, защото се омъжих наскоро. И така, това е едно ново начало за мен. Името ми е едно ново начало, но това не значи, че не си нося Мира Котева с мен постоянно. Продължава, това са постановките в края на учебната година, продължават през уикенда сега. Голямата новина е, че в този престижен театрален институт има трима българи, цели трима българи, което поне в историята те не откриха в архивите такова нещо, наведнъж да сте били трима българи тук. Другите двама са Божидар и Бояна. Божидар, ето го. Сега ще го извикаме тук. Ето го Божидар. Това е Божидар, който продължават цялата история през уикенда. Имаш участие утре и в неделя, нали така? Точно така, да. Утре от 8 часа и в неделя от 6 след моята колежка, когато тя представи нейната пиеса. Датите, как са датите утре? Утре е 8, а в неделя е 9. 8 юли. Юли и на 9 юли в 2 часа матинето в неделя е твоето, а в 6 е твоето. Да, точно така. И Бояна ще дойде да ви гледа, да помага. Да. Ще видим и нея в неделя. А твоите са утре, в събота? Утре в събота на 8 юли от 8 часа. 8 вечерта. Да. И в неделя в 2 часа и 8. И 6. До 6, да. Точно така. Нещо малко загадна за твоята постановка. Ами много е различно от нейната, въпреки че сюжетът е еднакъв. Работили сме с различни директори, които имат много различно режисьори, които имат много различно виждане от нещата. И просто е много магично как от два различни ума могат да излязат толкова различни пъстри неща. Да ги държим малко в напрежение, значи който иска да дойде да ги види в събота или в неделя, а в неделя вече тримата на едно място, голямата изненада тази година. Всичко най-добро. Много ви благодарим. Много благодарим. Успех и мерси много.